Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се да ви посрещна в моята кухня и отново да приготвим нещо изключително вкусно и интересно. Днес ще приготвяме сушени бонфилета. Това е едно страхотно мезе. Неговата родина са Апенините. Аз съм адаптирал тази рецепта за нашите условия. Ще направим нещо много интересно. Както виждате, пред нас има 4 свински бонфилета, сол, захар и чесън. Това ще бъде необходимо на първи етап на осоляване. Ще има и втори етап, в който вече ще сушим бонфилетата. Както обикновено ще извършим контролирано осоляване. За тази цел съм разделил по 2. Във всеки плик ще има по 2 от тези бонфилета. Премерил съм ги и съответно съм направил бележки колко. Едното е 805 грама, другото е 800 грама. 5 грама няма да ги смятаме, така че може да се сметне, да приемем, че са равни. 3,5% сол, което означава 28 грама сол за 800 грама и 1,5% захар, което означава 12 грама. Същото е и за тези две бонфилета. За всяко бонфиле съм предвидил по една скилитка чесън, която ще смелим и ще обмажем филето. Ето първата порция филе вече е в тавичката. Сложили сме отгоре по една скилитка чесън, сме изтискали. В тази суха паничка сме смесили захарта и солта. Натриваме хубаво от всички страни с чесън. Не е нужно да махате ципите и тлъстините, защото първо ще остане много сухо и второ ципите са толкова тънки, че няма да се усещат. След което слагаме сместа от сол и захар. Сега е време да отворим плика. Плик с ципче и да приберем филенцата вътре. Така, каквото има останало по купата, съберете и сложете в плика, за да не променяме съотношението. Затваряме плика и по този начин филенцата ги оставяме в хладилника да се мариноват. Ето, скъпи приятели, това са нашите две пакетчета с бонфиле, които сега ще мариноваме в продължение на 10 дни. Аз казах 10, може и 7, защото това е по-меко месо, особено ако са по-малки парченцата. Друго искам да кажа, че в хладилника трябва да се държат на възможно ниска температура. Аз примерно на 2 градуса ще ги държа. Така и, както вече казах, всеки ден трябва леко да се масажират и да се обръщат от едната от другата страна. И нещо друго забравих да ви кажа относно чесъна. Ако някой от вас не обича чесън, нека да не слага. Но имайте в предвид, че чесъна има антисептични свойства и спомага в месото да не се намножават разни вредни бактерии. Това е положението. Слагаме ги да се мариноват и ще се видим след 7-10 дни. И така, скъпи приятели, след 10 дни осоляване на нашите бонфилета, ето ги вижте как изглеждат сега, вече съм ги измил с студена вода, след което ще ги промия в това бяло вино. За втори етап ще ни трябват подправки следните. Това е кимьон, това е сминдух, това е черен пипер, това е мащерка и това е червен пипер, смес от луд и не луд. Разбира се, ще ни трябват и черва по-широк калибър, над 55-60 телешки чозове. Сега да промием с вино филенцата. И последното е готово. Това вино, скъпи приятели, може да не го изхвърлите, с него да сготвите нещо. Така, сега ще оставим да просъхнат парченцата филе, след което продължаваме нататък. Това са подправките, които съм събрал в една суха купа. Слагаме малко сол, за да посолим подправките. Една щипка сол и те са готови. Това не е посипка както при филе Елена. Тук не трябва да са много правките. Една лъжичка горе-долу е достатъчна на филенце, за да го овкуси. Нещо е такова да се получи. Така. Взимаме следващото. Така.
Готови сме. В купата остана малко от подправките, които може да използваме като шарена сол или да използваме за следващ път. На следващия етап напълваме в червото филетата. Аз направих проба и вече едното филе го сложих и реших просто в всяко черво да сложа по 2 филета. Сега ще изберем още едно тук. Да ви покажа как се слага. Просто се обува като чорап. Това трябва да бъде от тънката страна. От едната страна е дебелата, от другата страна е тънката, за да може да се покрият една друга. Това филе ще го прибутим малко напред, за да има място за другото. Така. Ето го и другото филенце. Да се получи нещо интересно. Такова, което сега ще пристегнем. Ето едното парче вече е готово. Вързахме го от едната страна. Сега с познатия уред с игличките трябва да го набоцкаме, за да може да съхне и да излезе въздуха, който има. Така, след което набутваме го да стане достатъчно плътно и го завързваме от другата страна. Ето първото парче, готово, стегнато, уплътнено, където има въздух го вадим. Сега започваме второто. Ето, скъпи приятели, нашите 2 парчета филе в черво. Тук малко се отвори, затова съм го вързал докато просъхне. Това не е кайма и няма къде да излезе. Сега ги оставяме да просъхнат за 12-15 часа на стайна температура, след което ги увисваме да съхнат. Тук няма нужда от валиране, съхне си, натурално се суши и като се изсуши, се консумира. Казвам ви довиждане до дегустацията. Здравейте, скъпи приятели! Ето ни с нашето сушено бонфиле след 35 дни. Вижте как добре е изсъхнало, и това по-малкото и по-голямото, просто достатъчно твърдо. И сега е време да го опитаме. Вижте как добре изглежда. Така, нека да отрежем от това по-изсъхналото парченце. Видим какво има вътре. Ето, скъпи приятели, погледнете как изглежда вътре филенцето. Сега да отрежем няколко парчета. Така, ето вижте. Тук на светлината. Каква хубава плътност. Просто е много добре изглежда. Сега да го опитаме. Искам да ви кажа, че това си е една истинска свинска пастърма. Страхотно. Много добро попадение. Подправки, всичко е супер. Препоръчвам ви да си направите такова бонфиле. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави.